адвокат Николай Василев. Лидер на учреденото на 8 април в София гражданско сдружение е екс-военният министър Николай Цонев. В управителния съвет на Движение за справедливост в Стара Загора влизат кметът на Гълъбово Николай Тонев, екс-шефът на областна дирекция на Министерство на вътрешните работи в Стара Загора генерал Тончо Михайлов, който е заместник-председател и организационен секретар на движението, както и Малина Начкова, известна от случаят в село Мировяне. Много често задават въпроса какво представлява РКГ. Истината е, че в началото на създаването на движението абревиатурата му беше репресирани пострадали от ГЕРБ, а сега абревиатурата е всеки, който както си я иска да си я тълкува, но основното е репресирани пострадали граждани. Симпатизанти на новата неправителствена организация предлагат да се създадат клубове в големите градове и движението да стане национално. С учредяването на клуба в Стара Загора този етап вече започна. Основната цел и задача на движението е хората в наши лице, виждайки хора, които са пострадали, хора, които са преживяли ужаса на арестите, на унищожаването на бизнеса, да повярват и да преодолеят страха. Към какво се стремят ръководителите на движението, които нямат намерение да го превръщат в партия? Ние ще се борим за справедливост и след тази власт, която дойде, и всяка следваща, защото справедливостта е кауза. Много, много често слушам някой казва да не ви обвинят, че политически се борите срещу някой, и аз винаги казвам ясно и категорично, справедливостта не е политика. Не искам по никакъв начин да свързвате движението с която и да е партия, заяви Николай Тонев и продължи. Искам да дойде оня момент, в който така да почувстват всички, които страдат от служители, съдии, прокурори, следователи, и няма в един момент към кого да се отнесат, за да получат някаква справедливост. Това е нашия замисъл. Опитвайки се да създадем структури в по-големите градове на този етап, искаме да знаем дали ще така дадем правото на обществото да се избере място в живота. За подкрепа призова и генерал Тончо Михайлов. Виждам тук много млади хора, които не са минали през месомелачката на недобросъвестното правосъдие, през месомелачката на поръчкови прокурори и през месомелачката на поръчкови полицаи, обслужващи интересите на властта безогледно, арогантно, и човек в такива моменти изпитва безпомощност и няма къде, как и към кого да се обърне. Председателят на Старозагорски клуб Николай Василев е работил като началник сектор икономическа полиция в областна дирекция на МВР Стара Загора, заемала и други длъжности в системата на Министерство на вътрешните работи. Пенсионирах се оттам и започнах да упражнявам втората си специалност – юридическа. Предишното ми образование е икономическо, семеен съм с големи деца и по-скоро с първият внук. От движението обещава да се противопоставят на репресии и политически натиск по отношение на всеки български гражданин. Вторият клуб ще бъде учреден в Пловдив.